ще пробвам тези кисели бомбони на Sour. Те ще си там. Sour Head. Не знам какво са. Преди ги пробвам, абонирайте се за канала, служете ли лайк на това видео и да... Здравейте хора! И добре дошли в този кратък шоу. Днес ще пробваме тези бомбони на Sour Head. Вижте как се казва. Ако бъркам, напишете как се казва наистина. И също може да се абонирате за канала с камбанката, да напишете дали искате част 2 или евентуално ако намеря още някакво бомбони или нещо друго, някакви сокове да ги пробваме тях, но сега да ги пробваме. Абонирате за канал и утре ще излезе много забавно видео, така че очаквайте го. Не мога да ви кажа час, защото да ме плаша да се. Ето така изглеждат вътре. Малко са залепвали. Какво пише? Скрит? Кисели дъвчащи бомбони с пълнеж, вкус на диня, ябълка, синя малина. Една ягодка си взема. Опа. Пробвам след 3, 2, 1. Не е лошо. Вкуси са, ще им дам 8 от 10. Причина защо им давам 8. Пишете са кисели, но съвсем лекичко се виждате. Макар че съм чувала, че тези бомбони са страшно кисели. Така че 8. Ако намеря още някакви бомбони, ще снимам. Чао!